Значи Тео, носите една много приятна машина, с която ще имаш бая време да се занимаваш. Какъв то буклук? Колко нередни неща забелязваш? Да започвам да се кръста или да започвам да обяснявам на хората как не се сглобява машина? И ако можеш и двете едновременно да правиш, ще е най-добре. Да. Това е G-Rex Ranger, част от Powered by Asus линията. Компактна машина с безкомпромисен въздушен поток и възможност за сериозни апгрейди. Вземи G-Rex Ranger от Desktop.bg. Миналата седмица една моя приятелка се свърза и каза, че има проблеми с машината, а то видимо доста са. Има доста проблеми с самата машина и парите, които е платила, с нищо не оправдава цялостната визия. И то не е само визия, но и като качество на сглобяване. Най-вече като качество на сглобяване. Ако ние ги сглобяваме така машините, мисля, че трябва да затворим фирмата. Така, да започнем от очевадните неща. Първо, как е монтиран задната перка на този Arctic Freezer охладител. Показваме машината така, както дойде при нас. Тук няма нещо, което да го направим за пред камерата. Щипката не е вкарана до край, паметите са на грешните слотове, видеокартата не е с махнато фолио на горната част. Това тук отгоре си е защитното фолио, което не е премахнато и което производителите казват, че трябва да се махне. Също тук отзад не е махнато. Тази ламаринка не е монтирана по правилния начин също. И най-забавната ми част, пиктелчето на 8-пиновите кабели на видеокартата. По принцип не е проблем това да се прави, но никога не се препоръчва, защото реално целият товар идва от този кабел. И в един момент, ако картата е много мощна, може да стане проблем. Сега, ние какво ще направим тук? Цялата тази машина я вадим от това шаси, прехвърляме я в една наша много любима кутия, MV8. Сменяме паметите с един 32 гигабайтов кит. Слагаме още едно допълнително SSD 2 терабайта 55+. И 10 FK 120 мм перки. Общо взето тази машина ще стане ледено студена. Айде да се залагаме. Така, откъде ще започнем, Тео? Първо сваляме картата, за да отидем след това на компресора и да изчистим малко машината, защото видимо си е прашен. А той доста време, между другото, този компютър си е поработил в това състояние. Да. И е бил използван. Пак казваме това фолио. Ето, Remove Protective Film Before Use. Написано е. Колеги, махайте ги тия фолия. Другото забавно нещо, това лого според вас правилно ли е монтирано? Пак се връщам на паметите. Това не работи в момента в Dual Channel каналите. Dual Channel режим. Това е потресаващо просто. Да, и тук не са махнати. Ето. Са, хубаво е, че реално картата по този начин е доста запазена. Визуално. Хубаво ли е всъщност? Не е хубаво, защото това фолио от температурната разлика, която се получава от работата на машината, може до такава степен да залепне за охладителите, че да не може да се свали. Ето, тук даже ми създава проблем. Това фолио по принцип пада супер лесно. И веднага може да се види къде е нямало фолио и къде е имало фолио. Тук също не е махнато фолиото. На перките на охладителя също? Да, на перките на охладителя на Арктика също не е махнато. Ето. И тук имаме фолио. Защо бе, хора? Защо? Защо? Другото забавно, как е прекаран предната USB 3. Също така дъното тук не е фиксирано. Държиш само на двата реда болтове, на нейния третия ред болтов. Кутията има възможност, но някой е спестил пънчетата и болчетата. Все пак имаме някакво RGB някъде. Ще е интересно да видя къде е това RGB. И за какво е това RGB? Ето нещо, което никога не трябва да се оставя в това състояние в кутията. Отворен RGB хедър с контактните пинове изложени. Това нещо, ако се допре до корпуса, може да предизвика късо. В най-добрия случай захранването ще изключи системата, но доста време ще се чудиш защо не пали. Затова по принцип
производителите дават ето такива тапички, за да предпазват пиновете, когато не се използват. Това тук е no bueno. В никакъв случай. Едно по-интересно нещо, малко по-дългосрочен проект, проект, който ще го предоставим на наш партньор, да бъде като изложбен и в същото време ще може да го намерите на сайта. Проект, който е свързан отново с изцяло къстъм водно, заводнена видеокарта, машина, която тук целта ни е да бъде максимално бяла, съответно и подбора на компоненти е такъв. Чудехме се много какви неща да заложим. Тук сме се спряли изцяло на Intel платформа като основа, отново с компоненти на EK, даже специална версия на Velocity 2 блока, който е в бяло. За съжаление не се предлага воден блок за видеокарта. Тук имаме отдолу 4090. Тази карта е пребоядисана и по-специално блока е пребоядисан от нас, защото отново споменавам, този тип блок не се предлага в бяло. Подбор на перки, тук използваме отново реверс блейд на Lianli перки с два радиатора P360 в горната и долната част. Специален дистроплейт Mana, който тук остава да боядисаме и тази част в бяло. И финално да огънеме тръбите по начин, по който вече ще е подходящ и така ще пасва на тази конфигурация. Може би повечко... за малко да паднат. Не, тези и без това са от тестови или стари билдове. Вече сме решили как трябва да бъдат огънати тръбите, определили сме позициите на компонентите вътре. Единствено трябва да се свърши тази финална задача и съответно да налеем течността. Планираме да използваме червено. Мисля, че ще стане доста различна и интересна конфигурация с тази червена течност. Но да видим, има още малко време преди да можем да я налеем и да направим финалните тестове, преди да я дадем на нашия партньор. Еми, сглобихме машината и интересното е, че до нея застана последната арена за поръчките на Технополис, които изпълняваме в момента. Не са свършили. Това е последната арена от тази поръчка, която изпълняваме в момента. И мога да се видят двете крайности. RGB и пълен стелт вариант. Видяхме в BIOS, че са направени само XMP настройки на паметта. Ние съответно апдейтахме до последна версия на BIOS-а за това дъно. B550 Phantom Gaming 4, който е излезнало преди няколко дни. Настроихме перките, пуснахме PBO-то за процесора, за да дадем малко повече производителност, понеже разбрахме, че машината ще се ползва за геймене и за стримене. Сега следва инсталация на стария диск, след като изчистихме файловете. След като инсталираме, слагаме една 2TB PPTC Plus и връзваме двата магнитни диска, които в тази кутия си имат едно перфектно място, където да стоят. Но в момента са разкачени, за да не ми пречат за новата инсталация. И да се надяваме, че на клиента ще му хареса това, което направихме. Добър кейбъл менеджмент, добър airflow. Дано машината не прегрява, както беше един от симптомите, когато ни беше докарана от колегата Преско, че под товар машината прегрява. Еми, Ивак, мисля, че е това за днеска. Да видим дали нещо друго ще излезне тази седмица. Ако не, до следващата.